Какво става, хора? Аз съм Master Panda 5 и ще направя клип на Bud Battle на Minecraft. Първо си написах регистрацията, защото нямаше смисъл да гледате каква е регистрацията, и сега започваме, но езика ще е полски. Всъщност робот. Да, езика е полски, съжалявам, но нямаше кой друг сервер, който обрисуват по-добре Майнкрафта да е на английски. Съжалявам, но просто така се получи. Моя робот ще го направя от Golden и от Диамант. Така, започваме с строенето. Стига. Така. Така. Shift. Да. Така, продължаваме. Човек, стига е. Фак! Фак ю, бе. Добре, оправих го. Защо е така? Да започнем с малко Golden. Така, брат. Така. Каква е тая глава, бе? Как ще бъде главата? Добре, ръце. Остава да направим ръце. Да. Но аз съм почти готов. Четири. Тук беше 5. Еми, бахти робота. Но както и да е, робот. Робота си е робот. Да. Не мисля, че хората биха дали най-малко. Просто не съм се справил 100%, не съм се справил най-добре, но както и да е. Всъщност, чакайте. Абе, аз имам още малко време да направим нещо. Аре, бе. Така. Защо така навръща? Фак. Мисля, че ще стане готино. Оле, робот, който воюва. Даже ще направя някакси как да изглежда фешън. Мисля, че не стана толкова добре, пък не стана и толкова зле. Всяко...
Да, готов съм. Крис Думек. Това не е робот. Моето момче. Дан. Зле. Дан Пулп. Не ми харесва. Пулп. Даже две пулпчета ще му дам, защото не е хубаво. Какви са те крака, бе? Право, ако мога да ги махна, ще е по-добре. Това има като магнит на ръцете. Това е добре. Значи, там дам... Окей. Т.е. дам му good. Good, окей. Това е... Epic. Не знам друго. Ще му мръдна. Направо. Не, няма да е епик, да му зле, аз не мога да се измъкна, бе, брат. Че ми се обърна мишката. То мисля, че се измъкна. Фак. Защо? На то му дам зле. Късно му се измъкна. Това са като басейн, обаче защо оградено с печка. Фурна не мога да разбера, това е good. Това не е окей, 100%. Това е епик, това е епик, това е legendary. За това му давам зле. Кой го е направил? What the fuck? Нямай ме. Темата си е обикновен робот. Съжалявам, че съм съкрасил Стояна на Master Panda 5, но просто истинското ми име е по-добре, според мен е по-добре. Да ми дадат добре, или пък някакви хубави оценки. Не знам. Защо пак моя? The fuck? Аз си дам епик. Аз не гласувам. Бих си дал епик. Аз на мен си. Гапстър. Това повече ми прилича на някаква сянка. То е сянка с крак. Човека сянка ми прилича. Все едно човека сянка и защо си написал робот не е. За това, защото си написал робот и точно не е добре да пишеш робот, а за това ще дам супер пулп. Супер пулп. Два пъти супер пулп. Заслужава си, не се заслужава. Пак не се заслужава. Пак не се заслужава. Аз какво направя, човек? Батък. What the fuck? Какви са те ръце? Какво това е тяло и с малки... това не е. Това му давам... Супер пулп. Супер пулп. Супер пулпа и... Супер пулп е това нещо. Знаеш какво е добре? Какво? Това сте спечели. What the fuck? Не. Бил е изключил. Да.
хора, това ще бъде всичко от този клип. Дано да ви е харесал. Коментирайте клипа ми, харесвайте клиповете ми, коментирайте клиповете ми и се абонирайте за мен всеки ден. И ще се видим в следващото ми